презентация да си говорим за малко истини на тема R&D и за част от истините на тема Intel, защото Емо е по някакъв начин обвързан с Intel, докато аз не съм нито с AMD, нито с Intel, така че мога да кажа туюнуй, мога така да се израза, но всичко това ще са истини, т.е. не говорим за някакви измислени работи. Седмици, така доста седмици вече, Intel започнаха да показват някакви, как да кажа, симптоми на проблеми с процесорите. Всъщност проблемите при тях са повече, отколкото се вижда в момента. Реално погледнато, по-така песимистични прогнози, шорчида ще се случва до около, поне средата на другата година. Тоест до нова година или началото на следващата година ще продължи този проблем. Наистина Intel са приоритизирали по-скъпите си чипове да ги произвеждат и при по-евтините нещата ще са доста проблемни. Както цените в момента тръгват нагоре, се очаква да тръгнат още по-нагоре. Това е неофициално мнение, т.е. не ангажирам никой с казаното от мен, но не очаквайте нещо по-розово на тема Intel. Защо AMD, защо сега, ако бяхме 5 години назад, т.е. 2013, да речем 2014, нямаше да се усмеля да застана пред вас и да говоря за AMD, защото по това време FX-овете не бяха лоши чипове, но не бяха истинската конкуренция, която Intel трябваше да видят. В момента това не е така. Както пише и на този слайд, Ryzen не е FX и това наистина всички трябва да го разберат, защото все още чувам предубедени мнения от рода на горещите чипове, бавните процесори и така нататък. Това от година и половина не е така, откакто се появи първо поколение Ryzen. И защо AMD, както няколко пъти в презентацията днес стана дума, всички работим за пари, малко или много, предимно много по възможност. Бектоско момента е сега, скоро време ще започнат и новогодишните пазарувания и хората ще искат да си купуват PC-та, колкото се говори за PlayStation и всякакви такива работи. Когато става дума за предпечат, за гейминг и за какво ли още не сериозен гейминг, всички избират PC, не избират PlayStation за предпечат и някакви такива глупости. Защо наистина трябва да се разбере веднъж и завинаги, че AMD не е това AMD, което бяха при 5 години? Тази графика е на официална на AMD, направена е, ще ви излъжа, може би 2016 година. Тези 40% са абсолютно реални, абсолютно истински. Някои от вас може би не го виждат за първи път, сигурно и за десети, но това е чистата истина. Това е сравнение спрямо FX-овете от преди няколко години, примерно 8000 серия, 6000 серия, който си изберете да го съпоставите с новите. И наистина скока в процентите е такъв. Някой ще каже, да, но те са минали 5 години. Факт е, минали са 5 години, но след много, както ще видите на другите слайдове, годината сега е 2018 и ще говорим за процесори от 2018, няма да говорим за нещо друго. И за да приключим до някъде с истерията за FX-овете, отляво виждате, да речеме, архитектурата на ниво ядро при FX, отясно е Ryzen. Отляво FX е модулният чип, отясно е Ryzen на класическото ядро. Тоест, новото поколение чипове на AMD Ryzen-ите са с класически ядра, които имат и Intel. Тоест, върнаха се обратно в пътеката на класическите чипове, тоест и това вече не е някаква тема за разговор, че били малко по-различни или нещо от този род. Тоест, 8-ядрения Zen си е 8 ядра процесорни, не са модули, не е нещо друго, не са извънземни и така. Това е, подбрали сме няколко слайда, общо взето всички резултати, които ще видите тук, може да ги видите на сайта в последствие, когато прецените, всичко е там. Това е сравнение на 8370, най-бързи им потребителски, с 95-90.
FX срещу 2700X и срещу 2400G, макар че в момента е нисък клас процесор на AMD с градена графика, нарочно подбран, защото отговаря до някъде на 8370. Както виждате, дано се вижда добре, да, добре се вижда. Особено на Cinebench може да забележите в средната колона еднопроцесорната производителност. Синьото е, навсякъде синьото е FX, оранжевото е 2400G, сивото е 2700X. От 104 точки на 174 точки скока на ниво ядро при AMD. Тоест производителността е тук. Не е нещо очевелица или примерно да си говорим глупости отново. Дори и при web браузинга, дори при енкодинг, стария чип е видимо по-бавен от новите предложения, дори от четириядрения процесор на AMD с вградената графика. Тоест, преднадявам се това вече да на всички да докаже, че Ryzen не е FX, спираме да говорим за FX-овете и си говорим само за Ryzen. Като си говорим само за Ryzen, какво е Ryzen сега? Второ поколение процесори, 2000 серията да наречем, това е Zen+. В момента на пазара има и два процесора, които са от серия 1000, но те просто попълват бройката, ще видите след малко. Всичко останало актуално на AMD са Zen+. При подобренията при Zen+ не са кой знае какви, честно казано. На ниво процесор на едноядерна производителност е 2-3%. По-важното е от към технологии AMD какво са направили спрямо миналата година. Едно от нещата е, което важи и за Ryzen 1, капачката на процесора е запоена за ядрото. Тоест контактът е перфектен, доколкото е възможно това нещо. Не се използва дъвка или някаква такава контактна подложка, която Intel ще ме прощават, обаче не може на процесор като 8700K да се използва лош контакт между капачката на ядрото и самото ядро. В някакъв случай разликата при премахване на капачката и слагане на кулова паста, разликата е 20 градуса по ниска температура. Изводите си ги правете вие. Когато контакта между капачката и ядрото е на такова високо ниво, има смисъл и по-хубав охладител. Смисъл от по-хубав охладител при AMD и по друга причина заради XFR2, което ще видите след малко. Т.е. ако сложите по-хубав охладител, процесорът ще се само оверклоква сам повече. След малко ще наблегне на това. Не защото оверклокинга е нещо много велико, ами защото AMD измислиха начин, в който процесорът сам да се оверклоква достатъчно високо, че да не ви интересува вас. И това да е съвсем в фабричните спецификации на чипа. Освен тези подобрения имаме SenseMI технологията, която съдържа освен на XFR2 и Precision Boost. Precision Boost е това, за което ви говори за оверклока. Малко ще стане дума. И по-важното е, че Ryzen в момента, освен процесори без градена графика, има и два чипа с градена графика. Като градената графика са малко ще видите спрямо конкурента, за какво става дума, когато става дума за чип с градена графика, на която ви искате да разчитате, а не просто да ви показва Windows. Както стана дума, SenseMI, това е новото при AMD. Трябва да сте с ново поколение дънна платка, за да може да работи, но най-добре е, когато става дума за Ryzen 2000, да се взима дънна платка с новите чипсети, така или иначе. За какво става дума? Precision Boost 2. Червената линия, която виждате, е автоматичния оверклок, който се получава при 1800X, т.е. предходното поколение на AMD. Както виждате, при достигането на 3 ядра или повече натоварване, чистотата пада на 3,7 ГГц и процесора и BIOS или каквото и да било, не го интересува нищо повече и работи на 3,7 ГГц при увеличаване натоварването върху ядрата. Какво се направи на AMD? Оранжевата крива, която виждате, това е реални данни, които се постигат с 2700X чипа при натоварването от 1 до 16 мишки, така да го наречем. Тоест 8-те ядра плюс те наречен хайпертрейдинг. Въпросът тук е, че има, образно казано, да ги наречеме различни сензори в ядрото, които са в чипа и чрез BIOS се получава комуникация и Precision Boost 2 технологията следи
напрежение, следи натоварване на процесора и според ТДП-то, което е този ограничението по консумация, което има чипа, се прави най-доброто, да го наречем, най-добрата комбинация от тези параметри и съответно честотата се формира по този начин. Тоест при по-ниско натоварване, като виждате, автоматичен оверклок е доста сериозен. Разликата при 3, при 4 ядра е около 500 МГц спрямо стария чип. Това си само истина. Това не е нещо, което вие трябва да направите, това нещо, което става автоматично. Тоест, в случая дали вие или клиента инсталира се машината, слага се подходящ охладител, пуска си и това се случва. Не е нещо специално. Защо казах, че е важно охладителът дали е добър? В най-ранната колонка, да наречеме, се вижда какво се получава, когато е с обикновен охладител 95 Вт еквивалент. Процесорът работи примерно на хикс честота. Ако добавите по-добър охладител, както е примерно Rite Prism, се дига с 4% автоматичен оверклок. Ако сложите Noctua D15, който е сериозен охладител, автоматично скача на 7% този прираст. Тоест тези 4,3 и 35 ГГц, които ги виждате, са напълно реални, но се постигат само с по-висок клас охладители. В повече случаи, когато клиента си купи дълна платка HIX 470 и 2700 HIX, да се сложи охладител за, дори за 50 лева, до някъде нелогично няма да използвам по сериозна дума за определянето на тази ситуация. Когато се сложи адекватен охладител, нищо друго не се случва, освен процесора сам да си бъде най-високата честота, която има нужда. По лични тестове, които имаме ние в офиса, ситуацията, в които да го наречем ръчния оверклок от страна на потребителя дава по-добри резултати, са наистина страшно малко. Тоест, сглобяването на машина и оставането да работи както е създадена, в този случай дава еквивалентен или по-добър прираст. В сравнение с Speed, Step или каквито е технологии при Intel, това пак е истина, това е наистина много по-висок клас технология, която не изисква никаква намеса от страна на потребителя и работи. Както казах, това са процесорите от лявата страна от миналогодишните, от дясната страна са тази година цялата гама от най-бавния, ако може така се израза, Ryzen 3 2200G, плюс двата миналогодишни чипа, които все още са на пазара, би трябвало, до 2700X. Това е гамата, която в момента се предлага и съответно това са чипсетите, като 350X, 370 са актуалните. Между другото, не знам дали много хора от вас знаят, Ryzen процесорите са също и така наречения SoC, т.е. система на чип. Т.е. те могат да функционират и сами, т.е. не им трябва чипсет, но съответно притежават доста по-ограничени възможности в сравнение с това, с ситуацията, когато имат чипсет до тях. Но вероятно ще срещат такива дънни платки, на които процесорът е оставен сам да се грижи за всичко, но това е за ниския клас говорим. Иначе, както забелязвате, при HIX 470 има достатъчно PCI Express нишки, USB-те и така нататък, които да подсигурят адекватното и съвременно функциониране на машината и да не се случва ситуация на обясняване, например, AMD платформата е по-стара, затова изберете. Тоест, това е нелепо вече, наистина е нелепо. Това е този слайд, няма смисъл, но това са двата, четирите най-бързи чипа, които са на AMD в момента, 2700X и 2700, който е същия, просто на малко по-ниски частоти, който е на по-ниска консумация, съответно 2600X и 2600, които са съответно 8 ядрени и 6 ядрени, Ryzen 7 и Ryzen 5. Сега това е по-интересното, вече за какво става дума. Пак казвам, няма никаква официална поддръжка, нито от там, нито от Intel, това, което ще кажа. Не ангажирам никой с това мнение, но това е ресърч, така се каже, от последните няколко седмици, които сами сте си направили. Информацията е доста, на висок процент истина, като не се знае дали ще стане баш точно така, но нещата отиват в тази посока. Intel и в момента, и за в бъдеще имат голями проблеми с доставките. Приоритизират на скъпите чипове, както каза господин Кирилов. Ефтините, няма значение ефтините. По-добре от една силициева подложка да си изкарат скъпи чипове да се плъдат, колкото си изкарат ефтините. Не се знае доставките как ще са, като
по-смелите предположения са много средни. Това са, че първото тримесечие на следващата година нещата ще се поправят, но от Тайвани, от Китай, от IT фирмите информацията е малко по-пестимистична и става дума за след лятото. Какво ще стане, ще видим. Така или иначе, в момента, ако вземе да съпоставяме Ryzen 2000, наобщо казано с Coffee Lake, Coffee Lake е за тези от вас, които евентуално не знаят, това е 8-о поколение чиповете, 8000 и който е там. Ryzen-ите са с по-добро съотношение цена-производителност, дори производителност, едно че стане дума за това, отколко Intel-ите. 2700X, например, е в близост, не казвам, че не същата цена, но е в близост до 8600, разликата е около 10%, но когато говорим за машина с процесор за 700 лева, плюс-минус 50 лева, пак казвам, е нелогично да е определящия момент за избора на машината. 2600X в момента се предлага на цена, на която се продава 8400, IPT-цата, която IPT-ца е 8400, не блести с нищо, освен с просто с архитектурата и с това чинител. Вместо 8100, примерно, който е доста известен вече, защото е 4-ядрен, истински 4-ядрен чип, може да вземете Ryzen 5600, даже днес да гледах цените, за тези пари може да вземе Ryzen 5 2600, т.е. в новото поколение. Разликата в цената е, разликата в производителността наистина е много сериозна. Някои биха казали, че 8100 биха го използвали изграденото видео, на тях това е по-важно. Окей, 8100 го сравниме с 2400 чип, са на най-съща честота, на най-съща цена, извинявайте. За малко ще видите, когато сравняваме производително, за какво става дума. Понеже има хора, които не вярват много-много в архитектурата на AMD, на съвременната, това е сравнение Zen плюс актуалните Ryzen-и срещу Coffee Lake актуалните Intel. Така скажа, ограничихме ги на 4 GHz, за да е по-правилно сравнението. Сивата колона е Ryzen 5600X. Идеята тук е, че това са 6 ядрени процесори с хайпертрединг, затова и 2700X няма да го видите. Сивата колона е Ryzen 5600, оранжевата е Ryzen 5 2600X, а синята е Core i7 8700X, който е ограничен по честота. Както виждате, не си говорим, че AMD-тата са по-бързи или нещо от този род, но изоставането е от порядка на 5-6% или нещо там някъде. Съгласен съм, съществуват ситуации, в които примерно Intel може да е 30% по-бърз. В някакви супер конкретни, специфични ситуации при определени приложения и използване като цяло. Извън това нещо, стандартната разлика е около 5%. Това е разбивка по определени програми и приложения, пак казвам, който искам на сайта може да отвори, да погледне, там има доста повече, да не ви отекчам допълнително с това. Но се вижда, че в SiteBench 15 разликата между 2600X и 8700K на ниво производителност на едно ядро е някакви 4-5%. Не ми се смята, в момента няма значение. Съществуват ситуации, както в Far Cry 5, където Intel дърпа малко, но AMD-то вече не е неадекватно по-бавно. Това вече е сравнение процесор срещу процесор. Тук не си говорим конкретно за архитектура. За основа Z8600, който виждате надолу, с 100% производителност. Това е относителна производителност за проценти, за да не ви отекчавам пак с много графики. Както виждате, когато става дума за едно или две ядра натоварване, разликата е в полза на Intel, естествено, няма да се лъжим изобщо, не се го питвам. Когато обаче нещата отиват над средното ниво, т.е. 4, 5, 6 ядра и нишки натоварване, може да гледате последните 2700X и 8700K, а Ryzen-а дръпва леко. Защото тогава вече нещата се случват по различен начин, когато започнем да използваме повече ядра. Когато са много нишкови натоварвания, т.е. процесорите се пълнат почти на 100% като натоварване, сами виждате къде е оранжевата черта на Ryzen-а и къде е на 8700K. Това пак казвам се истина. Това не е на AMD генерира някакъв слайд, който се опитва да ви убедим нещо. Това тук е, ако има хора, фенове на Intel, с слаби сърца да обърнат глава на сравнението. Това е сравнение на вграденото видео на 8100 срещу 2200G и срещу 2400G. Да, съгласен съм. Това примерно е някой граф или резолюция 720p на лоу детайли или на
няма значение, важното е какво могат едните и какво могат другите. Синьото Intel, другите две са съответно 2400G и 2200G. Това са Zen чипове, които са с Vega графика и архитектура. Така, вижда за какво става дума. Ако имате клиенти, които ги интересува градена графика, няма какво повече да се убеждавам или да се обяснявам. Така, пазара на процесорите Intel, да приключвам вече да не ви допълнително. Както казах, най-долу може да видите по-смелите предположения са за второто тримесечие на 2019. Могат да направят нещо, но могат да направят нищо. По последни данни Intel в момента се опитват да усвояват 10 нанометра, но успяват успешно. Спират си фабрики с тази цяло, останалите фабрики не могат да произведат чиповете дори на клиентите на Intel, защото Intel не произвеждат само себе си, произвеждат за други. Примерно на Apple големите в новите iPhone са производството от Intel. В момента Intel са много зле на тема производствени мощности и приоритизират производството на клиентите и на най-скъпите си чипове. Така че там нещата ще бъдат много неприятни в близко и не толкова близко бъдеще. При AMD нещата са малко цветя и рози. GlobalFoundry са като никога производител на чипове на AMD се справят добре. Доставките на Ryzen 1000 и на Ryzen 2000 са стабилни. Проблема при AMD обаче в момента, в който Intel започна, както вече започна да им отваря така да се каже пазарен дял, който AMD може да попълни, дали AMD ще може да се справят с тези количества да ги доставят. Тук въпрос и вие да надявам се вече по малко по-различен начин да гледате на AMD и да разберете, че има смисъл на клиентите и за AMD да им се говори, защото много често чувам, че се предлага Intel и ако няма Intel, няма нищо. И това пак казвам, защо ви казвам всичко това за две думи. Новата архитектура и платформа на AMD е истинска, читава, ако може да използвам този жаргон, ефективността е на високо ниво, дънните платки са хубави и са безпроблемни, успяха да се справят тази година с новата платформа. Най-важното е, чиповете с градено видео са наистина много добре балансирани, а високия клас процесори Ryzen 2000 наистина са адекватни процесори на съвременните нужди и честно казано са по-добри от тези на Intel. Разбирайте го както искате. Благодаря ви.